Здравейте всички, аз съм Crazy Gamer и с мен е Виктор Буяков. И сега наблюдаваме мой геймплей на Battlefield Bad Company 2. Battlefield Bad Company 2 е игра от 2009 или 2010 година и струва 20 лева, ако искате сега да си я купите. Струва си, готина е. Вижте, тук имаше един бък сме заснели, ми маха с ръка некъв. Насти, как си? Здрасти, умри! Има тук, за тези, които не знаят, Battlefield Bad Company е, нали, хубава игра. Тя е подобна като на Call of Duty и в тая игра тя е нещо между средно между Call of Duty и TF2, но не чак толкова колкото TF2. Но сега, като започнете игра, имате мулти, имате 4 класа. Assault, Engineer, Medic и Recon. Recon. Да, Recon се тая. Ето ги тук долу пише Kid Section. И всеки клас има специално нещо. Примерно Assault има за цел да убива. Примерно инженер може да ти оправя vehicles, коли, танкове. Медика па. Медика, както се сеща от името, ви зарежда с кръв. Да, ви зарежда. А Рекона е снайпер. Снайпер, да. Снайпер. И сега постепенно, като играте мулти, ще отключвате XP, нали, Experience, където ще може да отключвате някакви различни айтеми или такива неща. И различни оръжия, да. В тази игра единственото нещо, което е различно между Call of Duty и Battlefield, най-различното е, че, нали, има класове и че тук може да карате коли, бъгита и танкове! Танковете са най-печеливши в тази игра. Браво, че го уби. Много си точно. Танкове. Танка е много силен, както се сещате. Бъги тук е само за двама, а пък колата може да имате картечка и 5 души примерно искате. Да. И има самолет, хеликоптер и якото е, че може да скачате от самолета и да се приземявате с парашут. Има на самолета картечки и на хеликоптера има 4 слота за картечки да дойдат от отбора. Мале. Да, той малко не е запознат с този вид. Да, затова се държи така с мале. Да, защото не знае малко за играта, така че покрай мене може да се научи. И какво да кажа повече за играта? Хубава е. Благодаря за гледанията в чанала на първите 2 клипа. Просто съм изумен. Това преди 2 дена вече имам около на първия клип 300 на то 100 и няколко. И ви благодаря за подкрепата, за сабскрайбърите. И ако видите този клип, моля ви, абонирайте се за канала ми. Имам английски канал, English Channel, description в описанието и може да го погледнете и него, да го сабскрайбнете. И пък да ви кажа, че Рекона или Медика май беше, не знам, един от двамата май носеше патрони. Ето тук виждате едни контейнери, където едното е за хелф, другото е за патрони. Това не е... То тук... Да, сега тук не сме много специализирани и си говориме тихичко, си слушаме, защото да. Говори как ти говориш. И забавна е играта, нали, отключвате постепенно лепани на всеки клас и левали качвате. Има на маповете Conquest, Squad Deathmatch
И има още няколко ранкт матчи, има май. Такива специални различни модове игри за сепене на минути. А пък синглплеера е много як. В смисъл, аз ви препоръчвам на вас, както и Виктор, да пробвате сингъла, нали е як? Да, много е як. Да, последното ниво се качвате на един самолет, слагате бомба, излизате с парашута и докато сте с парашута стрелвате някакви такива деца с други с парашути, което е яко. Да, сигурно падат на земята къде сте с парашута. Кой знае. И да, това е хубаво. И има различни терени, нали, карти, какво още да обясня, и аз не знам. Викторе, добре. Айде, това беше всичко от Crazy Game. Благодаря, че гледахте и че бяхте с нас. Моля, абонирайте, лайквайте и коментирайте. И до скоро!